Будапешта! 지도 모른 채 그대여 나를 있는 그대로 사랑해. Ето с такава компания се запътихме към Duty Free Tool и сега ще разглеждаме всички парфюми, всички сладки глупости. Полета ни е чак след 2 часа, така че сега може да се насладим само на гледката от прозореца. На старо дърво. По-малко установихме, че продават за 5 евро български въздух в такива неща. Я покажи на котя, който си изчупи. Станах сама без приятели. Те отидаха отзад и само аз седя отпред. Оля, кажи си самолета как беше за първ път. Се носи воза в послушай. Аз не харесвам да се воза в послушай. Заглъхнаха ми ушите, заби ми се свят. А сега какво правим? Всъщност ние отиваме до магазина и ще си вземем нещо да ядем и нещо за пиене. Много се надявам да си намерим ключа, защото не знам къде е. Това изглежда много сложно. Така изглежда апартамента ни. Има си и кухня. Тези стълби не знам как ще се качва на тях през нощта. Тук има една малка стаечка такава. Интересна. Ето е Гери, която ще спи там. Ето ние ще спим с Поля в тази стая. Гери, искаш ли ти да спиш с мен или с Поля? Не. Как се чувстваш? Гладна. Хора, взехме си някакви мекици с джесон. Часа през нощта си с Поля сега ще си лягаме. Утре ще ставаме рано. Поля ще ни приготви закуска. Ще гледаме някакъв музей. Ще видим каква ще ни е програмата утре, ама да, лека нощ. Ето това е, вижте колко е хубава. Чудесно се справяш. Чудесно се справяш. Ставам ли за домакин? Ами не знам. Кажи да. Вероника е наша тургайд, тя ни води, тя знае къде отива. Гери, Ванеса. Имаме още около 20 минути ходене и ще гледаме едни бутуши, които са на Дунава. Това ще ни е първата забележителност, която днес ще гледаме. Имахме половин час до тези бутуши. Има страшно много народ. 사랑해주면 안 돼 그렇게 나를 바라봐주면 난 충분해 그걸로 Завърших. Приехаме. Аз съм студентка вече. В Будапешта сме. С най-яките мацки. Живота ми става по-добре от това. Не става. Жива музика ми свира тук. Проблем е, когато само един или двама в групата знаят как да снимат. Дадох 5 лева за това. Разкажи днес какво стана преди малко. Намерих любовта на живота си. След 17 на 18 се връщам на летището, даже може и да остана на летището. Откъде беше? От Нигерия? От Нигерия и хващам полет за Нигерия. Поля си взе донкас. Сега ще го пробва. Аз си взех спайси рамен. И Ванеса си взе просто рамен. Колко днеска те заговориха вече? Много, нали? Трима! Чакай. Гери, какво правиш тук? Това го трием от глава. Гери,
я няма. Значи аз този блок не трябва да го показвам на нашите и на баба ми. Не знам. Защото тя ще види там как Вероника ме интервюира с колко момчета се говориха днес. Тя ще види, ами ето на хора тук с момчето, което срещнах в бара. Моите приятели са някъде там, не знаем кой къде е. Майко ти не преглях и каза, тя е на 16, не говорете с нея. А ти знаеш ли какво ми беше изражението на лицето, когато виждам Поля да си говори с някакъв саксапилен, висок, млад мъж, който учи право и е на 21. 지도 모른 채 그대여 나를 있는 그대로 사랑해주면 안돼 Избираме шоколад в подарък за нашите приятели. И ние се спряхме. Да, избираме подаръци просто. Този избрахме. Някой вече хапва. Хубаво ли е това? Много. Много. Малко е сухо, обаче в същото време е хубаво. Това е някаква ненормална дъчканица. Ние сега се опитваме малко да си вземам храна. Ама искам Вижда се бакграунда. Сега можем да лимонада. Чакайте да го покажа. Джери пие лимонада. Чаша за уиски, не е лимонада. Така ми дадат. Поля се напи и не иска да става повече. Секрет влог. Вероника я няма. Вероника отиде да си налива алкохол. Както винаги. Много е хубаво. Те не съжаляваме. И Вероника не знам какви дамаджани пълни с пресеко. Много добре. Сега, трябва да се обърнем вече насам, може би. Здравейте. да ви кажа, че през последните 2 часа правим само това и само пием на здраве за вас. На здраве! Направихме хиляди снимки, така че може да ги видите в инстаграма ми. Ето така изглежда, хора. Ще добавя... Много е люто. Люто ли? Как беше благодаря, как направих? Камсамида, да. Ето това са банчановете. Нямам никаква представа какво са, но ще ги видим. Те обаче ги свършват и ние продължаваме. Устата! Тук е много хубаво видео. Много са хубави. Вижте, хора, просто на какъв вид попаднахме днеска. Добре, хора, омръзна ни на дискотеката и ние решихме тук малко да пробваме виното, което днеска купихме. Много добро. Много добро. Ние не чакахме да е толкова добро. То е такова сладичко. Всички тези места ще ги обиколим. Синьото, което е. Синьото, да. Положението изглежда така. Вижте колко е хубаво. Между другото, ние днеска видяхме Тесла такси. Е първата спирка като туристи. Как се казваше? Fisherman Castle, нещо такова. Вижте каква гледка има от тук. Жега ми е. Много, много. Бехме седяли на климатик. Ето го фотографа за качалката и аз съм много безполезна в този случай. Страхотно. Страхотно. Она си готова ли си за
Видели си? Напълно. Вече и правят. За съжаление, това пътуване приключи. Отзивите ще ги чуете после от другите съпътешественици. Разкажи как съм се справила в пътя. Може да кажеш и лъж и добри неща. Вероника като гид се справя много целеустремено, много уверено, което означава, че се справя перфектно. Спрането в летището е феноменално. Аз сигурно 2 часа ще съм се загубила вече. Ами малко не и по какво мислят другите. Изобщо. Стига тя да е доволна. Някакво, къде искате да ядем? Ми в пицерията. Ами не, аз вече избрах корейския ресторант, съжалявам. Надявам се, че ви е било приятно за гледане и до нови срещи!